Да, 6 години по-късно реших да направя ревю на аниме. Честно казано, не бях гледал аниме от доста време и с течение на годините забелязвам, че ми е все по-трудно да дам шанс на аниме, дори да изгледам само един епизод. Но има едно аниме, което при изглеждане на първия му епизод ми направи впечатление. Предупреждавам, че това видео съдържа спойлери, така че ако не искате да се спомняте анимето, не го гледайте. Анимето, за което ще говорим днес, е Плуто. Набързо да ви дам само малко информация, че анимето е правено по мангата на Наоки Урасава. Надявам се да сте чували за него, автор на 20th Century Boys, на Monster и други популярни манги. По принцип, аз не съм голям фен на анимета, свързани с роботи, мека анимета и така нататък. А това дори още по самата корица на някои томове от мангата се забелязва, че е ясно свързана с темата за роботи, което първоначално мен ме отблъсна. Самото аниме започва с трагичната смърт на известен горски робот, наречен Мон Бланк в Швейцария, който да речем, че е обичан от всички жители, любимец на децата. Всички са съкрушени, когато той умира от мистериозна смърт. Това, което намират на мястото на происшествието, са два странни предмета, приличащи на рога, които стърчат от главата, която общо взето е единственото му останало нещо от него. И до тук общо взето нищо особено. Казвате се, аниме с роботи, до тук добре. В същия момент се появява така наречен детектив Гесихт. Не знам точно как му се произнася името, предполагаме два от немски, който е назначен да разследва сходен случай, този път обаче на ученият Ланке. Имаме някакво раздвижване на цялата тема с роботите, вкарана е детективската тема, но до тук нищо различно за аниме, слаш манга съдържание. Първоначалната ми реакция беше, че се казах отново, това е поредното аниме, свързано с детективи, детективски мотиви, бла-бла. До момента, в който детектив Гесихт не се трансформира ръката в нещо като оръжие. Сказах, нещо ново. Може би има специални способности. Ако след това обаче разбираме, че детектива всъщност е робот. Което не е очудващо, имайки предвид, че от първия епизод още анимето се опитва да ни въведе в този свят на съжителство между роботи и хора. С една малка уловка. Въпреки, че те имат главна роля в така наречения свят, роботите. Те могат само да помагат на хората, да се грижат за тях, да ги забавляват. Но не могат да им навредят физически. Т.е. не могат да ги убият, не могат да... Забранено. Закон. Или поне така се мислят всички, защото на место происшествието на смъртта на ученият Ланке, детектив Гесихт намира същите предмети, приличащи на рога, които стърчат от трупа. При което той осъзнава, и ние осъзнаваме, защото е логично, че има някаква връзка. Това нещо, което е убило робота Мон Бланк, сегашната жертва, най-вероятно едно и също. И общо взето тук най-накрая става така малко спайси, защото знаме, че има предполагаем злодей в цялата история. Тоест няма да е скучно. Имаме някакъв обект, който всички мразят. Така, но аз няма да наблегна на тази част от анимето. Само ще ви кажа, че след това той отива, среща се с единствения робот, който някога е убивал човек и то преди 8 години седи заточен, дъра-бъра. И гледайте го, няма да ви разказвам абсолютно всичко. Но там, където започва акцента на първи епизод на това аниме, който е час и 10 минути, имайте предвид дългички са епизодите, акцента започва в втората половина на епизода. За мен лично. А именно когато анимето не пренася в имението, замъка на известния композитор Сър Дънкан. Това, което разбираме за него е, че Сър Дънкан е първо сляп, много е възрастен, от Бохемия и е световно известен композитор. Може би най-добрия. Но Сър Дънкан има един проблем. И то е, че не може да завърши произведението, което се опитва да изсвири вече от толкова много време. В този момент на сцената се появява неговия нов иконом, наречен Норд номер 2 или Север номер 2. Иконом, който е робот. Назначен случайно, Сър Дънкан не знае абсолютно нищо за него, кой му го е изпратил и така нататък. Тук разбираме, че роботите зад хората, може би както са помощници, така са и нещо напълно неангажиращо за тях, което... машини. И с тази поява на Норд, така ще го наричам, появата на Норд реално
се започва истински акцент на първия епизод. И чрез тази поява аз разбрах, че анимето не е само роботи, може би някаква детективска история, а всъщност е дълбоко психологическо. И сега ще ви кажа защо. Накратко сър Дънкън се е подиграла на този робот, считайки го за поредната машина, или по-скоро машина за убийства, защото разбираме, че Норд е участвал в една от поредните войни в този свят и е унищожавал много други роботи. Тоест той е използван като оръжие. Сър Дънкън също така не гледа с добро око на роботите. Той ги счита за безчувствени, създадени за убиване и така нататък. Просто и просто инструменти за хората. А така гледа между другото и на всички музикални инструменти, които има в своя замък, т.е. за изкуствено създаване на музика имам предвид, електроники и така нататък. И някъде в тези начални запознавателни разговори между тях, аз започнах да усещам и да предполагам, че Норд всъщност развива човешки чувства. Човешки чувства, което го имаме като леко загатване в предните сцени от епизода, за които аз нарочно не ви разказвам, за да може ви да го гледате. Но тук темата за човешките чувства и може би мислене, развиване на собствен интелект е много застъпена. Норд не иска да се връща обратно на бойното поле, където моментално се опитва да го изпрати сър Дънкън, който се казва: не ми трябва такъв иконом, махай се, ти си поредния, даже го гони, изгонва го, държи се много зле с него. И тук един средностатистически зрител би започнал дори да изпитва симпатия към робота, което е хитра игра с вашия мозък реално, за да започнете да изпитвате чувства за едни реално компютри, машини, в разрез с това, което изпитват повечето герои хора към тях в анимето. И една вечер, когато сър Дънкън спи, роботът Норд, след като вече го е разбрал, че той се опитва да изкомпозира някакво произведение и нещо не му достига, нещо не може да намери точната мелодия. Винаги има един пропуск, там една дупка, където спира да свири. Той го чува, че докато спи се тънаника нещо. Бълнува по-скоро, тънаника. При което на следващата сутрин роботът Норд отива и започва да натиска клавишите на пианото. Опитва се да възпроизведе тази мелодия, която е чул за първи път в съня на сър Дънкън. Сър Дънкън става, ядосва се: какво правиш ти, защо се опитваш да свириш на пианото, си една глупава машина, махни се от тук, нали? Отново гони го, той буквално го изгонва този път. Норд се опитва да му обясни, че той иска да се научи да свири на пиано, за да може да му помогне той да намери правилната мелодия. Липсваща. Нали, как ще се учиш да свириш на пианото? Си просто робот, ти си създаден да убиваш, ще не са нищо по-различно от тия другите машини, там чупи някакви машини. Изгонва го, както и да е. При което робота се тръгва. Минава някакво неопределено време, което ние не знаем точно колко е, но се забелязва, че сър Дънкън малко усеща липсата на робота. Тук усещаме първите симптоми така на привързаност, въпреки че са минимални. Никакви почти бих казал. Докато изведнъж Норд не се завръща. Какво се оказва? Че той е ходил до Бохемия. Защо? Ще се питате вие. И тук идва може би най-така съществения удар в цялата история. Преди да го изгони, сър Дънкън му разказва, че той всъщност не се казва сър Дънкън, а се казва Пауло Холи. Тоест Пол Дънкън, Пауло Холи му е било истинското име, роден е в Бохемия и когато е бил малък е имал проблеми с очите. Тоест било му е много тежко да вижда. Неговата майка го изоставя, защото иска да се ожени за някакъв богаташ. Влече ли я парите. При което той бива изоставен и след време се разболява. Много тежко се разболява, влиза в болница. Майка му я няма до него, той се чувства напълно изоставен от всички. Намразва я. Притомиране е общо взето, докато изведнъж не се появява някакъв мистериозен доктор японец, който му казва: ще ти спасе живота, но ще изгубиш зрението си най-вероятно. Така и става, загубва зрението си, но той не се отказва, става уникален композитор. Каква е била идеята на Норд? Въпреки че той е бил изгонен, буквално уволнен, той е решил да отиде до Бохемия. Ето тук виждаме също проява на собствено мислене, собствена воля. Отишъл е до Бохемия, срещнал се с хора от родното градче на този композитор.
Питал ги е за всякакви народни песни, местни песни, какво се сетят. И в крайна сметка разбира каква е тази мелодия, която бълнува композитора всяка вечер, когато спи. Кошмарна мелодия, защото той не може да спи. Това той го обяснява като кошмар, че му било. Оказва се, че това е песничка, която той и майка му са пяли заедно, докато са гледали всяка вечер залеза в тяхното селце и градче. Също така се оказва, че майка му не го е изоставила, а се е опитвала да убеди някакъв милионер да помогне с пари, за да може да излекува детето си. И всъщност този доктор, който го е спасил, реално му е било платено от този човек. Естествено обаче, разбирайки, че сина й я мрази, майката се отдръпва и не посмяла да се сближи отново с детето си. И така цял живот до преклонна възраст композитора си мисли, че е изоставен. Това е голямата трагедия на епизода. Основният акцент. Разбирайки това, композитора не може да повярва, чувства се ужасно, разстройва се и в крайна сметка осъзнава, че компанията на робота Норд му е нужна и дори му е приятна. Съгласява се да го учи да свири на пиано. Тук следват и сближавания, тренирания, прекарване на време заедно. И точно когато на нас не става хубаво, от една страна за робота Норд и от друга за композитора, който най-накрая вече е като че ли е друг човек, случва нещо неочаквано. Робота засича, че наблизо се задава опасност. Изказвате, може би е свързано нещо с началото на епизода. За съжаление не разбираме. Задава се торнадо, при което Норд излиза на една от терасите на замъка. Сваля мантията си, виждаме го, че отдолу целия е построен за война. И въпреки, че той през целият епизод набляга на това, че е извършил ужасни неща и не иска никога да се връща на бойното поле, той се изстрелва към небето, към тези буреносни облаци, ураган. Предполагам, за да спаси своя господар, така да го наречем. Тук немето не ни казва директно какво се е случило, но можем да гадаем по тъжната сцена, която се заформя, защото след като той се изстрелва, от него остават единствено двата му крака и в този момент идва сър Дънкън, който е много разстроен. Епизода завършва с думите: Норд, върни се, чакам те, се върнеш, за да продължим да свирим на пиано. Ето така приключва епизода. Доста отворен край, но аз лично предполагам, че Норд няма да се върне, което ще бъде доста голяма трагедия, защото 60% от епизода ни запознава с тяхните взаимоотношения. И наистина, самия край на епизода ви остава да се чувствате много тъжни и много притеснени, може би, за един робот, за една машина. Аз бих казал, че анимето ще бъде много, много психологическо. Не съм чел мангата. Най-вероятно ще прегледаме другите епизоди и ще направя ревю или само за тях, отделно, или за цялото аниме, когато излезе, естествено. И така. Ужас, даже ми е тъпо в момента още за робота. Господи, това е просто аниме. Гледайте го. Аз рядко препоръчвам анимета, но въпреки че съм изгледал само един епизод, това според мен се заслужава. Нямам представа това в кой канал е качено, дали в основния ми или в знака Geek, който от 6 години нищо не съм качвал, но ще се радвам да набиете лайк бутона. Ако е в знака Geek това видео, аз дори не изкарвам някакви пари от него, така че просто коментари, харесвания, защото канала ми дори не е монетизиран. Аз бях знака Драго, всъщност не знам. Ако искате ме последвайте в Instagram, някъде ви излиза на екрана. И така, ужас, колко може да замисля едно аниме.